Правя преглед за състоянието и забележките на автомобил, който пристигна вчера. Nissan Qashqai 2014 година, 1.5 DCI на 180 000 км. Отвън автомобилът е почистен, както и джантите, и виждам, че няма никакви сериозни забележки. Има някакви дребни дръскотини, които ще се отстранят посредством напълно полиране на автомобила. От страна на предната броня виждам, че има една много лека повърхност на дръскотина. Тя също ще бъде отстранена. Иначе цялата лява страница на автомобила, както и отзад, е добър. Единствена забележка има тук на задната броня. Задния капак и задната броня отдясно са в добро състояние. Дясната колонка обаче има няколко следи от градушка. Тук има една, която е по-голяма, тук има няколко по-малки. Виждам, че има и няколко на тавана. Да, има няколко и на предния капак, така че ще ги поправим посредством PDR технологията, като ги извадим, а не боядисваме детайла. Ето го отдолу, напълно чист, без каквато и да е бил ръжда. Ето го отвътре, волан в добро състояние, както и топка. Шофьорската седалка също е в добро състояние. Да, ето тук виждам, че има леко скъсано, така че ще бъде поправено. Пасажирската също е добра. Задните седалки са окей, както и тавана. Показания по километраж 187 700, но забелязвам, че има много леки колебания в оборотите, така че ще запиша час за преглед, за да се установи какъв точно е проблемът и той да бъде отстранен. Мултифункционален волан, темпомат, климатроник, радио, 6 багажното отделение. Виждам, че автомобилът има теглич, който е към него. Има и резервна гума, както и инструментите, които са към него. Ето е работата на мотора. Това колебание в оборотите беше няколко секунди. Виждам, че на 167 000, 24 година и 800 е подменено маслото и филтрите, и акумулаторът е 22 година. Тествам и проверявам всеки един от нашите автомобили, и както в този случай пред нашия автомобил се появи някаква неизправност, ще бъде закаран, прегледан в сервис, диагностициран какъв точно е проблемът и ще бъде отстранен. И да, не мога да ви гарантирам, че нашите автомобили са в топ състояние, напълно перфектни, пристигат без никакви забележки и няма такива на пазара, но със сигурност мога да ви гарантирам, че ще се купите от нас напълно изряден автомобил, и когато има такъв, който пристигне с някакви забележки, тя ще бъде поправена адекватно, а не прикривана. Ако ти си търсиш автомобил, но не знаеш на кого да се довериш, но искаш пълна прозрачност по целия процес на автомобила, неговото пристигане до в момента, който ти си го закупиш, заповядай и последвай нашите